Привет, сладурки! Изчакайте ми само една секунда и сега се връщам. Колкото и да беше хубава почивката ми, аз лично нямах търпение да се върна на работа. И първото нещо, което реших да направя, е нещо, което ще улесни вашето търсене на гривни в сайта. Докато бях на почивката ми, отговорих на доста телефонни обаждания и съобщения, като хората искаха да им се изработи гривна по зодията или просто не могат да се ориентират в сайта, коя гривна е подходяща за тях. И тъй като за да пратя на всяка една жена от вас по-отделно коя е гривна подходяща за нейната зодия, за датата и на раждане, реших да направя корекция в сайта, като разделя всичките гривни по зодии. Някои от гривничките се повтарят за някои от зодиите, защото просто са съставени от повече на брой камъчета, които отговарят на няколко зодии едновременно. И сега ще ви покажа как точно да ги откриете в менюто на сайта, който е изписан отгоре. Лично на мен приложението ми стои на десктопа. Отварям го и в трите чертички горе в десния ъгъл, натискаме ги, има продукти, натискаме плюсчето и след това виждаме гривни по зодията. Натискаме плюса и от тук може да си изберем точно за коя зодия искаме да си изберем гривничка. Сега аз, например, ще натисна моята зодия Дева и ето ги абсолютно всички гривни, които са подходящи за мен. Показах ви как да си откриете зодиакалните гривнички, но тъй като има хора, които желаят да им се изработи гривна точно по датата им на раждане, а не просто за зодията, тогава ще помоля да ми напишете лично съобщение, на което ще уточним всички подробности. А за тези от вас, които не ме познавате, аз се казвам Руми и изработвам бижута от естествени камъни вече няколко години, като цялото мое творчество може да разгледате на сайта или ако имате някакви въпроси и запитвания, просто да ми оставите лично съобщение. Отговарям на всеки един от вас в удобно за мен време, така че просто имайте малко търпение. А сега, както обикновено, ви изпращам цялата си положителна енергия и много целувки!